Започнахме доста предпазливо. Нямаме кой знае какъв опит с тази кола на мокро, да не каже почти никакъв. Направихме няколко промени в настройките, без да сме го тествали, така в началото опипахме почвата. С всяка следваща отсечка все повече и повече се доверяхме на гумите и на колата. На втората отсечка направих една глупава грешка и загаснах на старта, където изгубихме някакви секунди, но в крайна сметка водиме в предното предаване за деня. Доволни сме, може още доста, но просто за момента не мисля, че е нужно. Не сме в битка за шампионат, водим в класирането и караме в рамките на комфорта ни. Бих казал, че може би в такава мъгла никога не съм се състезавал аз, което пък кара така да бъдеш още по-концентриран. Аз лично изпитах изключително удоволствие от преминаването и накачване и на спускане на върбица. Беше много трудно, действително няма да си крива душата, но пък мисля, че направихме доста добро каране и Дани кара доста добре. Колкото и скромно звучи, бих казал, че и аз се справих така най-лошо с записките. Излезнах ни до последно, абсолютно всичко. Деми да кара с Peugeot 208 версия Rally 4 и го доведаха до феноменалното класиране, което сега им честитим, разбира се, купите от господин Данаил Даунов за и бутилките шампанско. Господин Савко Панелтов може би ще асистира с бутилките шампанско тук, а и въщи ги. Така и госпожа Евелина Георгиева винаги на точното място и в точното време. Така, а сега да наградим с аплодисменти най-бързите в клас RC4. Да кажа поздравление за Марти Сорилов и за Здравко. Много се радвам, че успяха най-после да го спечелят напълно заслужено. За нас състезанието премина доста добре, особено по това, че в началото нямахме кой знае какъв опит на мокро. Вчера успяхме така да уточним настройките, вече се чувствам много по-комфортно на такава настилка и днес на познатите отсечки се направихме удоволствието. Много рано да се каже още, надяваме се да успеем да направим пълен шампионат. Времето ще покаже. В
Вие имате и участие зад граница, да очакваме ли и български екипаж да се включи активно в Балканския рали трофей, поне там. Силно се надявам да успеем да участваме и там. Все още е много рано да се каже наистина. Работа по въпроса.